Копеле! Кажи, брат. Как да боядисаме тия стени, като дилъра има толкова много стока по тях? Не искаш ли просто да издрусаме всичко? Няма как, Копеле. Не ни плаща достатъчно за тая работа. Няма как да ни плащат да друсаме. Това е проблема, Копеле. Трябва почне да ни плащат за това. Добре, давай да боядисваме. Да, пак без пари. Първо ни трябва една 120-ка. 120-ка! Май ще ни трябват още лищчета. Са вади гриндера. Ма първо ще трябва да отворим тия баки с перманентна боя. Която никога не се трие. И ако изцапаме този циганин, ще ни откъсне пишките. А на мен ми трябва пишката. Копеле, внимавай! Копеле, внимавай! Копеле, внимавай! Чули, Копеле, внимавай! Внимавай! Казах, внимавай! Споко, отворих я. Гледай се! Не се прави така, тапак! Копеле, за малко! Чай да ти покажа колко ми е голяма! Виж колко е твоята! Сега почвам, само ми запали една карелия стотак. Смири на общак, разбити мечти и празен джоб. Ма какво ти пука? Аре, дай ми я. Една карелия стотак по-късно. Запали ми още една, тия са ми като планински въздух и я почвам. 2 карелии стотак по-късно. Пътя се кът Веско Маринов. Една кутия по-късно. Копеле, стига си, пушо, свършиха цигарите! Няма ядове, почвам я. Тук ще внимавайте седа и да видя. Копеле, какво ти да направим, се приключи с балони? Балони? Ето имаме 2! Копеле! Кажи, брат! Той балон няма да ни стигне! Така кажи! Спри, бе! Копеле! Приключихме в срок за разлика от апи-тапаците! Мамицата е мръсна! Чини думката отзад! Знаеш ли какво е това? Кинти! Казино! Това не са кинти за казино! Това са първите пари на дилъра от първата му десятка, която е хвърлил в махалата! И това какво пречи да ги изиграем, Копеле? Не виждам проблем! Добре, само да ги лъсна, че няма да ги вземе машинката. Готово, сега че стане. Сега май няма да ги вземе! И сега какво правим? То педелче се прибере от Германията и че ни е бе отзад и двамата.